Миграции, които постепенно остават, а сега стават миграции. В Германия не знам вече колко мигранти има от Азия и Африка. Древните казват, умните отстъпват. Винаги по-умните и цивилизовани народи отстъпват на тези, които не носят цивилизация, идват с своята неразвита цивилизация и взимат готовото, което оставено от развитите. В Египет живеят не само араби, египтяни, тези древни египтяни, за които говорим, ги няма там. И те какво правят сега? От 6 век са населили Египет. Това ли са египтяните, които са създали тази цивилизация? Не. Това, което и той говори за догоните, че няма да станем черни, ако живеем там. Това са миграциите, които отиват на територията на високо развити цивилизации, просто по-умните отстъпват и се преселват, част от тях са в Европа, в други континенти, където живее нашата раса. Нашата раса е носител на светлината. Значи от една страна виждаме югозападния ефект, т.е. спрямо България. Да, тя ще ви отговори на тези въпроси. От друга страна обаче имаме и западен вектор, примерно на Капгадата и Индия. Не, разбрах въпроса, аз започвам и мога да говорите. Казвам, от една страна имаме вектора югозапад, нали, смисъл посока към догоните, да кажем, и всичко по пътя. Обаче от друга страна имаме вектора, където виждаме нашето присъствие, да речем, в Северна Индия, на Капгадата. Но това никой не го отрича. Това поражда доста въпроси. В смисъл, ние сме някакво оцелял филист, нали, от някаква такава... Въпросът е, ние в състояние ли сме да се възвърнем първо събудреното знание, защото е това... Ами ние това правим в момента, мисля, че презентацията ни беше и... Тя действително е много трудна за развиване, за разбиране, за развиване. Това е древното познание, пъзел тук, пъзел там, пъзел там и ти от това тяло, от всички тия пъзели, парченца от един друг цялостен пъзел, трябва да го направиш. В същото време ние сме интердисциплинарен огромен екип, сме 6 човека, сме характерното за нас е, че ние сме различни характери, но сме с един общ мозък. Така както аз говоря, така и Тани иска да ви отговори. Тани е компютърен експерт. Има нещо общо с компютрите, но компютрите са доста примитивно нещо. Това е сравнение с това, което знаете, могат хората. Тази тема е много дълга. Аз ще опитам максимално да съкратя нещата. Интересното е, че тези неща, които сме разчели до момента, не се говори за много време назад. Общо взето, ако мога така да се изразя, описаният свят започва след като долината около езерото Фонта, която днес съвява шелф на Черно море, бива залята. Сега, каква е точно причината да бъде залята? Дали е естествено явление, дали е изкуствено предизвикано в резултат, примерно, на военни действия или нещо подобно? Ние в момента не знаем и много странно е, че всъщност всички сведения, на които се натъкваме, обсъждат времето след това. Тоест, те описват какво се е случило с нашия род след това събитие. От много различни източници и най-интересното е, че всички източници, обсъждат, като човек да погледне така отгоре, говорят за едно и също. Се говори, че този наш род започва да обитава земите на Балканите. И от тези земи на Балканите този род започва да изпраща експедиции, които да рецивилизоват, т.е. да възвърнат цивилизацията на останалата част на света.
изключително добре. Значи ние за много от тези неща вече имаме публикувани разчетени текстове, но се опитваме в момента да ги събера. И тези експедиции, защото те говорят в този стил за тия пътешествия, всичките са описани, че тръгват от общо взето днешните български земи. Колкото и да е странно, макар че нашите предци живеят на много други територии, те като източник говорят само за тези земи. Които, пак да кажа, парадоксално е, че обхващат на практика днешните земи на България. Много е интересно това като обобщение. Те тръгват и тъй като този поток се е случил в края на ледниковия период. По време на ледниковия период, това, което ние познаваме днес като Западна Европа и Северна Европа, са били покрити изцяло с лед. На някои места този лед е бил дебел около 2000 метра. Значи през 2 км лед. Там много трудно са обита. Затова първите експедиции за рециклизоване, т.е. за връщане на погибелите хора по света в, ако мога така да се позволя да лежа в правата бя, т.е. възвръщане на знанията как да се гледа превръщане от това на животни и така нататък. Започва на изток. След като започва на изток, започва и на юг. Защо по-късно на юг? Аз не мога да кажа в момента. Неизвестен е още тази информация, но аз съм убеден, че ще стигнем. И след като заселваме на изток и създаваме тези древни царства, които в момента ученици се чудят откъде са пръкнали и започват малко по малко да осъзнават, че всъщност всичките тези древни велики царства, като Плевно Вавилон, те са пръкнали там с готова култура. Значи няма артефакти, които показват как тази култура се е изградила на това място от нищо и да се построи нещо. Ами просто извън се появяват едни хора с някаква култура, която е специфична. Сега, нали много често хората ще се зададат въпроса, да, ама те са много различни и така нататък. Ами, те са тръгнали тук от различни родове, които са се роили общо, както се роят пчелите. Значи, всеки род се е разделял на три части, една част е оставала на мястото, където се живее, другите две части са появили някъде на друго място да се разпадат. Друго място може да е било сравнително близо, обаче някои от тези места, където са ходили да заселват, са били на хиляди и хиляди километри. Как точно са се транспортирали, вече друга тема. Имаме някои податки, корабоплаване и така нататък. Но факт е, че те